Здравейте! Екип Gold 1221 ви представя възможностите, които немската компания EWER Health and Beauty Systems предоставя. Надяваме се да ви бъдем полезни. Приятно гледане! Самото име на компанията ни подсказва, че тя е производител на продукти за здраве и красота. EWER е завод, производител и търговска марка. Продуктите на компанията се произвеждат само единствено заводът в Ален, Германия, и EWER не произвежда продукти за други марки. EWER е компания във възход от самото си създаване през 1985 година. С постоянно растящ годишен оборот от 30 години насам, днес компанията генерира годишни печалби от над 250 милиона евро. Разпространявайки своите продукти единствено чрез директни продажби, днес EWER обслужва 28 европейски държави, плюс Русия, Нова Зеландия, Филипините, Казахстан и Австралия. Компанията планира до 50 годишната си да обслужва 100 пазара. За да разберем предимствата на директния маркетинг, нека първо разгледаме пътят на продукта в добре познатата ни търговска верига. Началото дава търговската марка, която решава да произведе свой нов продукт. За целта тя открива подходящ производител, който да склони да произведе този продукт на минимална цена. След това идва ред на най-важното звено в веригата, а именно рекламата. Защо най-важна? Защото е най-скъпа. Тук е подходящ момент да отворим малка скоба, за да изясним, че 30 секунди реклама в национален ефир между 19 часа и 24 часа струват от 1500 до 2000 лева. Естествено, това са предвидени разходи, които се включват в изготвянето на цената на този нов продукт. Следващата спирка по пътя на нашия нов продукт са така наречените вносители, било то регионални, държавни, общински и така нататък. Разбира се, всеки един от тези въпросни носители прибавя своята печалба към цената на продукта. По-нататък стигаме до продажбите на едро или иначе казано складовете. Понякога един продукт се препродава 2 или 3 пъти на едро със съответните надценки, разбира се. И накрая и на последно място стигаме до магазините, супермаркетите или хипермаркетите, от които крайният потребител пазарува. Естествено, те не работят на благотворителни начала, така че тяхната печалба също е включена в цената, която Негово Величество клиентът плаща. Проследявайки тази верига се установява, че от цената, която крайният потребител плаща, 10% остават за производителя, а останалите 90% са за самата верига. Или иначе казано, ако в търговски обект даден продукт струва 10 лева, то реалната му стойност е 1 лев, като същото се отнася и за стоки с цена 1 лев, 100 лева или 1000 лева. Съвсем отделен въпрос е как срещу 10% от цената производителят успява да си набави суровини за производство, да покрие разходите си и да има печалба. Всичко е за сметка на суровините, съответно качеството. Същата е и причината в различните държави една и съща марка продукти да са с коренно различно качество. И все пак тази система за разпространение е била най-доброто решение за времето си, преди около 50-100 години. Тогава средствата за комуникация, транспорт и разплащане са били изключително ограничени. В това недалечно минало препродажбата на даден продукт многократно е била необходима просто защото е осигурявала сигурност на хората, които са транспортирали продукта, пък било то между континенти или градове. Но днес ние разполагаме с мобилни телефони, електронни почти, факс и така нататък. Съвсем спокойно можем да се свържем директно с завода и да си поръчаме каквото ни е необходимо. От друга страна, с специализирани спедиторски компании, доставката бързо ще пристигне директно вкъщи с минимални разходи за транспорт и наложен платеж. Именно така EWER разпространява продуктите си. По този начин 51% от оборота на компанията остава за производство и развитие на продуктите, а останалите 49% са предвидени за изплащане на бонуси за активни сътрудници на компанията, било то потребители, продавачи или такива, които изграждат мрежа от същата. Но какво е нужно, за да бъдете сътрудник на проспериращ немски гигант за производство на ежедневни консумативи, да имате възможност да си пазарувате директно от производител, да получите възможност за допълнителен доход или сами да изградите свой постоянно нарастващ пасивен доход? Нужно е да направите своята първа поръчка към компанията EWER Health and Beauty Systems и да опитате продуктите, които сте си поръчали. За другото компанията се е погрижила. Ако все пак идеята за директно пазаруване не ви допада, компанията се е погрижила да може да си пазарувате от нейни сътрудници, като клубари, т.е. клиенти с 15% отстъпка, или като обикновен крайен потребител по каталожни цени. EWER си сътрудничи с световно известни личности като Брус Уилис, Ема Хеминг Уилис, Каролина Кулкова, Маркус Шенкенберг, Хайди Клум и Ралф Мюлер. Това са хора, доверили се на компанията да произведе техните лични ароматни серии, заедно с тях самите. Няма да видите никой от по-горе изброените да рекламира собствения си продукт, защото те не са рекламни лица, а партньори на EWER. Компанията е започнала дейността си с производство на парфюми, като постепенно е разширявала гамата на предлагани продукти. Ето защо освен звездните аромати, EWER произвежда и свои дизайнерски аромати, както и така наречените EWER класици. Всички аромати са с висока концентрация на етерични масла, затова не съдържат алергени и хидроси.
AWare е сред най-големите компании, които предлагат продукти със съдържание на гел от листата на алоe вера, барбаденсис мюлър. Точно определено съдържание на гел от алоe вера и ценни допълнителни съставки правят геловете за пиене на AWare най-добрите в света, сертифицирани от SGS Институт Фрезениус и IASC. Серията алоe вера на AWare включва продукти за цялостна грижа на кожата, слънцезащитни продукти, за след солариум, бебешка серия и продукти за грижа за животни. Компанията произвежда 3 атрактивни сегмента бижута с високо качество и 1 година гаранция. Лице на марката и дизайнер на някои от бижутата е Ема Хеминг Уилис. Всеки партньор на AWare има възможност да повиши доходите си по няколко начина. Първият от тях е много елементарен и често недооценен. AWare е член на VLKE Cosmetic Fair Brand, немският специалист за висококачествената козметика номер 1 в света. Интересното е, че AWare е единствената поканена да членува компания, а не е кандидатствал за членство. Също така е единствената MLM компания в асоциацията. В списъка на VLKE AWare е член заедно с компании като La Prairie, Helena Rubinstein, Lancome, Chanel, Cartier, Clinique и така нататък. Тъй като продуктите на по-горе изброените компании се предлагат в търговската мрежа, са около 10 пъти по-скъпи от аналогичните продукти на AWare. Тоест, продуктите на компанията са на нивото на най-добрите в света, но благодарение на директния маркетинг са пъти по-достъпни. Освен чрез спестяване, но не за сметка на качеството, AWare е дала възможност на сътрудниците си да продават продуктите и с чудесна надценка от 40%. Всеки партньор на компанията пазарува директно от завода на определени цени и разполага с официален каталог от AWare с 40% завишени цени, предназначен за неговите клиенти. За да стане по-ясно, нека разгледаме следния пример. Когато сътрудник на компанията си поръча новият ароматен комплект на Брус Уилис, например, ще плати на Speedy наложен платеж на стойност 89 лева и 20 стотинки. По същия начин ще плати 46 лева и 50 стотинки за бутилка алоe вера с мед. Каталожната цена за крайен клиент на ароматния комплект е 124 лева и 90 стотинки, а за бутилката алоe 64 лева и 90 стотинки. Цената на тези продукти за AWare клуб клиенти е съответно 106 лева и 17 стотинки и 55 лева и 17 стотинки. Разликата в цената е всъщност печалбата на партньорите на AWare, когато осъществят продажба. В случая, когато сътрудник продаде един ароматен комплект на крайен клиент, печалбата му е 35 лева и 70 стотинки, а за бутилката алоe печалбата е 18 лева и 40 стотинки. Нека разгледаме още един по-подробен пример за допълнителен доход. Ако вие като сътрудник на AWare си поръчате новият парфюм на Брус Уилис, имате право да го продадете с 40% надценка на своите крайни потребители. Тоест каталожната цена, която ще получите от своите клиенти е 76 лева и 90 стотинки. Сътрудническата цена, която вие ще платите под формата на наложен платеж за AWare е 54 лева и 90 стотинки. Разликата от 22 лева е вашата печалба. Ако успеете да продадете 18 броя от парфюма на Брус Уилис или 11 броя от ароматния комплект на Брус Уилис за един месец, през същия месец ще платите на AWare сумата от 1000 лева. Вашите клиенти ще ви платят 1400 лева по каталожна цена за същите продукти. Търговската отстъпка от 400 лева е ваша печалба. Маркетинг плана на AWare е еднакъв за всички хора във всички държави, независимо от разликата във валутите. Ето защо компанията отчита генерираният оборот под формата на точки или PV. В България една точка е 1 лев без ДДС. Но нека се върнем на оборота, който вие сте генерирали към компанията. Въпросните 1000 лева. Когато сътрудник на компанията генерира оборот от над 250 точки, компанията отключва бонус кауза за допълнително възнаграждение. В случай вие сте осъществили оборот от закръглено 1000 точки или около 1000 лева, т.е. сте на ниво 9% бонус в бонус скалата на AWare. Това означава, че получавате 9% от генерирания от вас оборот като допълнителен бонус или 9% от 1000 лева са около 90 лева, които компанията ви изплаща като допълнително възнаграждение, което значи, че общата ви печалба за този месец е 490 лева. Много хора работят 22 дни в месеца, по 8 часа дневно, за същото възнаграждение. С партньорката AWare всеки човек може да осигури такъв допълнителен доход за себе си и своите близки без никакъв риск. Компанията дава възможност за малки поръчки, доставени в срок от 2-3 работни дни. AWare не изисква минимален месечен оборот от своите партньори, като е предоставил възможност за връщане на продуктите до 14 дни. Също така осигурява редица специални предимства за своите партньори, а вие можете да прекъснете сътрудничеството си с AWare всеки един момент. Следващата стъпка във вашето сътрудничество с AWare Health and Beauty Systems е докато печелите своят допълнителен доход, да започнете да запознавате хората около вас как те да правят същото за себе си.
Информирайки хората около вас за възможностите, които Ever предлага, някои от тях ще предпочитат да останат ваши клиенти. Това е дошло за вас под формата на бъдещи продажби. Друга част от хората обаче ще се възползват от възможността да печелят допълнителен доход. Ще станат партньори на компанията, ще употребяват продуктите й, ще продават продуктите й и ще започнат да информират други хора как да го правят. Някои от тях може да стартират сътрудничеството си, за да могат да пазаруват висококачествени немски ежедневни консумативи директно от завода. Каквото и да решат да правят тези нови сътрудници на Ever, е факт, че оборотът, който ще генерират, нямаше да е отклонен от търговската мрежа към компанията, ако не бяхте вие. Това ги прави и ваши нови сътрудници и вие заслужавате възнаграждение за това, че сте разширили пазара на компанията. Нека разгледаме пример, който да обясни как точно вие ще спечелите, когато новите ви партньори печелят. Отново също както в предишния пример, вие сте натрупали 1000 точки личен оборот към компанията. Дали сте осъществили този оборот от продажби или лично потребление, няма значение. Разликата вече е, че сте споделили възможността за допълнителни доходи на 4 познати или непознати за вас човека, които са взели решение да се възползват от предимствата на бизнеса с Ever. В примера, който виждате, Ана, Петър и Калина, Филип, Стефан и Ана са също на 9% бонус, ниво в бонус скалата на Ever, т.е. имат 1000 точки личен оборот, също като вас. Естествено, ако тези точки са генерирани от продажби, за всеки код ще има печалба 400 лева заради надценката и бонус от 9% върху личните обороти на всеки код. Или всеки 4 нови сътрудници ще спечели по 490 лева през този месец, също като вас в предния пример. Но благодарение на вас, Ever прави продажби на стойност 5000 точки, т.е. около 5000 лева през този месец. Ето защо компанията прибавя оборота на тези нови партньори към вашия оборот, или иначе казано, оборотът на новите партньори е вашият групов оборот. Прибавен към вашият личен оборот се получава вашият общ оборот, според който се определя нивото ви в бонус скалата. В този пример с общ оборот от 5000 точки вие сте на ниво 14% бонус в бонус скалата на компанията или младши менеджер. Това означава, че компанията ще ви изплати 14% от 1000 точки личния ви оборот, около 140 лева под формата на паричен бонус или отстъпка от следващи ваши поръчки. Когато след себе си имате партньор на по-ниско ниво в бонус скалата, компанията ви изплаща неусвоените разлики в нивата. В конкретния пример между вас и 4 ви партньори има разлика от 5% в нивата. Вие сте на 14%, а Анна, Петър и Калина, Филип и Стефан и Ана са на 9%. 14 минус 9 са 5% от оборотите на тези партньори, които Ever ще ви изплати като допълнителен бонус. И 4 партньори имат оборот от по 1000 точки или около 1000 лева. Значи 5% от 1000 лева са 50 лева, които компания ще ви изплати за всяка разлика. Тоест 4 разлики по 50 лева са 200 лева. Допълнителен бонус в този пример. Ако личният ви оборот от този пример е от продажби, то печалбата ви за месец е следната. Първо 40% търговска отстъпка от 1000 лева са около 400 лева. Второ лично възнаграждение 14% от 1000 лева са 140 лева. И възнаграждение за разлика 4 разлики по 50 лева са 200 лева. Общата ви печалба за месеца 740 лева. Junior Manager е първата позиция в бонус скалата, която отключва автомобилната концепция на компанията за нейните партньори. Специално признание за младши менеджер е придобиването на Volkswagen Polo Special Edition. Този автомобил е първата част от разработената от Ever концепция за автомобили, която е инструмент и предпоставка за достигането на по-високи постижения. Когато достигнете ниво 14%, с общ оборот от 4000 точки и личен оборот от 100 точки, които дават право на възнаграждение, както и 3 активни бонус линии, т.е. сътрудници с минимум 250 точки оборот, получавате от Ever месечно възнаграждение в размер на левовата равностойност на 77 евро и 50 евроцента, половината вноска по лизинга на автомобила и самофинансирате останалата част. На следващото ниво в бонус скалата 16% с общ оборот от 8000 точки, 100 лични точки, 4 активни бонус линии, получавате от Ever възнаграждение, покриващо цялата месечна лизингова вноска в размер на левовата равностойност на 155 евро. Ето как може да се развие вашият бизнес с Ever. Разумно е да предположим, че след като вие сте взели свой Volkswagen Polo, същото ще успеят да постигнат и вашите партньори за себе си. В този пример вие отново сте с личен оборот на стойност 1000 точки, но вашите сътрудници от предния пример също са развили бизнеса си компанията и са взели своите автомобили. Те вече имат малка група от сътрудници, която е част от вашата вече по-голяма група. Продължавайки да запознавате хората около вас с Ever, все повече от тях ще стават сътрудници на вас и компанията.
Някои от тях, като Христо и Симеон, са взели това решение, за да могат да си пазаруват директно от немски производител. Други, като Иван и Ева, Боряна и Анна, освен че се възползват от директния маркетинг, продават продукти на eWare на свои клиенти, като по този начин осигуряват за себе си чудесен допълнителен доход. Стефан и Анна, Филип, както и Петър и Калина, са решили да разраснат бизнеса си в компанията, като са споделили на хората около себе си възможността, която те са получили от вас. В пример, който разглеждаме, общият ви оборот е над 12 000 точки, следователно сте на ниво 21% бонус. В този случай eWare ще ви изплати следните бонуси. Ако личният ви оборот е натрупан от продажби, отново ще спечелите 400 лева от търговската отстъпка за сътрудници. Личното възнаграждение вече е 21% от личния ви оборот, са около 210 лева. Възнаграждението от разликите в нивата са следните. За разликата между нивата между вас 21% и Христо 3%, eWare ще ви изплати 18% от оборота на Христо или 18% от 250 лева, което прави 45 лева. Аналогично ще получите 45 лева от компанията и за разликата между вас и Симеон. От Иван и Ева възнаграждението за разлика е 21% минус 6%, са 15% от 500 лева или 75 лева. Бонусът ви от разликата с Боряна се изчислява по същия начин. 21% минус 9% са 12% от 1000 лева, т.е. 120 лева. От Ана 10% от 2000 лева са 200 лева. От Петър и Калина 7% от 4000 лева са 280 лева. От Филип 5% от 8000 лева са 400 лева. Тъй като няма разлика в нивата между вас 21% и Стефан и Ана също 21%, eWare изчислява бонуса, който ще ви изплати чрез втора специална бонус скала. Когато имате след себе си един партньор на 21%, компанията ви изплаща 7% от общия оборот на въпросния партньор като специален бонус за вас. В нашия пример това значи 7% от 12 000 точки, което е 840 лева. Когато двама от вашите партньори стигнат ниво 21%, компанията ще ви изплати по 7,5% от общата им обороти. При 4 21% партньори ще получите по 8% от общите им обороти като бонус от eWare и така нататък. На същата позиция, когато вие сте 21% и имате 21% в партньор след себе си, получавате и лидерски бонус в размер на 3% от оставащия ви групов оборот в страни от оборота на партньора, който е 21%. Това значи, че 3% от сбор на оборотите на Христо, Симеон, Иван и Ева, Боряна, Ана, Петър и Калина и Филип ще ви бъдат изплатени от компанията. Или 3% от 16 000 са още 480 лева бонус за този месец. По този начин, общият бонус, който eWare ви изплаща за тази позиция е 3115 лева за месец. Маркетинг плана на компанията е направен така, че колкото по-малка е разликата между нивата между вас и вашите партньори, толкова по-възнаградени сте. А когато и колкото повече от вашите сътрудници достигнат ниво 21%, възнагражденията, които получавате от eWare, стават постоянни и бързо нарастващи без таван. Или иначе казано, човекът, който ви представя тази информация, има огромно желание и финансова изгода, вие по най-бързия начин да започнете да печелите по около 3000 лева месечно. По същия начин и вие ще дадете най-доброто от себе си за вашите сътрудници. Така е изградена системата на компанията и така тя осигурява за своите партньори максимална подкрепа за развитието им в eWare. Първата стъпка или цел, която eWare осигурява по пътя към успеха, е наградата за бърз старт. При постигане на 2000 точки, т.е. ниво 11%, и двама нови сътрудника през месеца на регистрация или в един от следващите 2 месеца си осигурявате наградата за бърз старт на eWare. Това е пример за изграждане на група с 3 нови сътрудника. В този случай вие сте с 2000 точки общ оборот и с 3 нови партньори. Покривате условията за бърз старт и може да изберете един от тези 4 часовника. След като получите своя часовник, следващата стъпка или цел е вашето eWare Pole. Ето пример как вие може да бъдете младши менеджер с 2 сътрудници, взели своите награди бърз старт и трети активен сътрудник. eWare си партнира с Volkswagen, Mercedes и Porsche, за да представи на своите сътрудници уникална автомобилна концепция като допълнителен бонус и инструмент за работа и развитие на бизнеса с тях. Стигайки ниво младши менеджер, ако желаете, може да вземете допълнителен бонус eWare Pole. За нивото лидер на организация може да избирате между C-клас и B-клас на Mercedes като допълнителен бонус. За сребърен лидер на организация, допълнителен бонус са лизинговите вноски на E-клас, GLK клас или SLK клас. За златен лидер на организация избирате между CLS или ML на Mercedes. За платинен лидер на организация
Може да избирате между Porsche 911, Porsche Cayenne или Porsche Panamera. Това е маркетинг плана на Aware Health and Beauty Systems. Честен, ясен и постижим. Това е възможност без ограничения за всеки човек. Вие и вашите клиенти получавате висококачествени продукти на атрактивни цени. Получавате добра търговска отстъпка и допълнително възнаграждение. Сами определяте печалбата си в зависимост от ангажираността си. Ние ще ви придружаваме на всяка стъпка и ще може да участвате в уникална програма за обучение. Не поемате никакъв риск и със сигурност нищо не губите. Работите с компания, на която са се доверили и световно известни личности. Aware Health and Beauty Systems може да е вашият шанс за промяна, ако търсите такъв. Надяваме се видеото да ви е било полезно и ви пожелаваме успех в партньорството ви с компанията.